Здравейте! Аз съм Алекс от отдел роботизиране на процеси. А аз съм Ванета от човешки ресурси. И заедно ще ви покажем как в Пощенска банка съчетаваме високите технологии. И грижата за хората, защото всяка компания има своето човешко лице. А синергията между хората и технологиите ни дава нещо повече. В Пощенска банка технологиите вървят ръка за ръка с човешкото отношение. Те са помощник, който ни освобождава от сложните административни процеси, за да влагаме времето си в креативни проекти и значими каузи. Роботизацията и автоматизацията премахват вероятността от човешки грешки и намаляват нуждата от изпълняване на повторяеми действия. Технологиите ни дават време за важните неща. Да учим нови умения, да обменяме идеи и да работим в смисъл за себе си и екипа. В екипа на човешки ресурси има много награди за технологични HR иновации. Освен, че оптимизираме работата си, чрез тях прилагаме иноваторски подходи в привличането и развитието на талантите. Използваме виртуална и добавена реалност, за да създаваме интересни преживявания за кандидатите и служителите. Прилагаме различни форми на геймификация в процесите на подбор, онбординг и обучение. Създадохме също и нови инструменти, базирани на изкуствен интелект. Технологичните решения, които нашият отдел разработва, подкрепят работата на колегите. Човешкият елемент остава ключов. Проектите се базират на знанията и опита на хората, на разбирателството, което имаме помежду си, за да имаме ясна визия за финалния резултат. Най-вече хората и иновациите. Развитието и положителната нагласа за бъдещето. Отзивчива. Многообразно. Инициативите и обученията, които се организират и показват загриженост към нас служителите. Подкрепата и възможността да изразяваме себе си и да реализираме идеите си. Работата ми ме кара да се чувствам горд, защото успяваме да предложим нови решения на нашите колеги, които ги улесняват и в същото време им позволяват да пренасочат фокуса си върху нещо по-интересно и креативно за тях самите. С помощта на новите технологии създаваме култура на грижа и приобщаване. Така всеки колега знае, че може да разчита както на подкрепата на екипа, така и на помощта на дигиталните решения. Създаваме и работим с нови технологии, но оставаме близо до хората. Внедряваме модерни дигитални решения, които правят процесите ни по-ефективни, но винаги смисъл за човека. Така не просто сме в крак с тенденциите и ги създаваме, но сме и по-готови за бъдещето.